И здравейте, приятели! Това е третия епизод от оцеляването на Виктор и да, в този епизод първо да кажа, чука до мене, нали, не при мене, ми да, при мен в разговора е Митака. Здравейте, Той иска CSGO. извращения. Първо да кажа, нали, Стаската ми даде един ACC, Steam ACC, нали, вътре има CSGO, но аз простака, колкото съм прос, толкова прос, толкова прос човек не се виждали да левна по време на компетитив и там нататък бан за една седмица, вече ни баннаха двама, защото вече щяха да ме изгонят от групата, но това вече е друг въпрос. Добре са. Аз си мисля, не знам. Значи, в този епизод съм решил първо да си направя такова... Чай, сега ще го измисля. Ферма за крави. И една лопатка, че ми е нужна. Така. Фермата за крави, сега ще трябва да взема пшеницата. И отивам, нататък имаше кравенца. И да... Ето, да. Ето е кравата. Те са 2 или 3. Чакаха на хубаво да привлече и другата. Даже те са повече от 2. 3 са, да. Айде, идвайте. Хайде, идвайте. Добре, тая не иска. Това цялото пространство, което го виждате тук, което съм копал, ще заравни цялото, ще махна тази планина тук. Не че е много голямо, но ще трябва да я махна. И всичко това ще бъде за постройките, които може да предлагате долу в коментарите за... Млъкни бе! Не ти. Добре, Някакво руско лапе го тук ще го бим бе. за по-нататък в клиповете. И да. Бах топи 90. Кампери нубове! Тия какво говорят бе? Желая ще ги бия един по един. Мам! Млъкни бе! Оу. Там ли си? Да. Сори за това, ма... Изнерващо момче, ти добре ли си? Говори нещо, но той не знае какво говори. Те аз събрах 2 кравички. Снимаш ли още? Да. Хората машот как рейджвам на глупости. Going flashback. Така, момчета, момичета. И англичанчета. И Foxfire. Стига го тос, ще ме се повръща. Защото е голям секс бе. Фокс секса. Еп. Така. Бомбонierата е тук, пичове, айде те заредим. Да, чакай сега. Че ме обърка какво ще правя, какво ще правя. Аха. Да. Трябваше да направя трапдор. Дор трап. Дор трап. Така справяш капак. Между аз цъкам на български ти. На китайски. Добре. Сега. Да разширим малко за кравичките. Къде ма? Това как ще излезне бе? Тия ги смачках имат бойно, че ти какво знаеш. И нека вика нуп в чата. Бе, еш би се изтъра на горите. Така. И това камъче да го махнем. Между другото, пишете какви поредици искате да правим като цяло. На каквото и да е. Всичко тръгва на компа на Саската И на моя. и на това да.
На моя някой не. Ти може да снимаш на 4-5 човек. Аз мога да. Ми снимай, аз се видях. И там къде писа, че се вижда лаг, въобще не се вижда лаг. В смисъл... Понякога не само. пречи. Не пречи, да. Ма защото записах с 60 време, че ако бях с 30 никакъв лак не да се усеща. Иначе снимам на GTA 5, да. Снимаш. И друго ще правиш. Иначе... Какво ще стане, иначе? Бай-бай на отборчето. Ти да ти изкара някакъв главен, бе. Не. Вика, бабай на отборчето. Леко, бе. Добре. Сега, ще да размножа малко кравите. И да посея това дърво някъде тук за красота. Може би. Тук за грозота. За грозота, да. Ето така. Да се напапаме, не да се нананкаме. Защото сме в сферата. Да. И тук да си размножим кравите. Да, ето размножават си и кравичката, която се получи, ще се казва... Къде е тя? Кравичката се казва Гошо. Чу ли? Добре, семено. Да. За един... Ще трябва... И това. Кълдъраме на плоча, май така беше. Да. Вратата е малко... грозничка, но сега ще видим... Малко само. Не се усеща. Не, от акация е човек. И то като е на 1.8 и тя някаква така... Не, те на едно са по-хубави. Да, и ти ги пускал човек по 3. По-детални са и то така трябва. Не е по една врата от толкова много дърво, аз за кодам пари. Така, имам око на паяк, имам други неща тук в честа, които трябва скоро да изчиста. Лък имам. 2 стрели. Как кампи копелето? Да. Тук е един торч. Не, бе, ти шорт. Какво? Вика му на Атос, че Атос шорт. Добре. Говорете там. Да, му го Добре. глупости го напсуваме на хуй и себе мамата. Да. Значи, добре. Тос беше на 20 метра от него с мерника на АВП-то и някак си го уби, брал. Така, момчета. Млъкнете, бе! Па, си хората аз. Тук така продължаваме нашия строеж. Не знам дали така се строеше то. Като съм прост. Тия теории са много тъпи обаче техните. Пах ти ретардите. То си хвали момче, негева за такова за USP. Не за USP, ми за такова за UMP. Много прости хора, но... Майка ти е би. Добре, момчета. Тук така мисля, че трябва да бъде това. Добре, тук май е по-добре. На някой май му нашиха главата. Да, абонирайте се, нали, за всички. Къде, бе? Както знаете, каналите са долу в описанието. Винаги всичко има долу. Скоро може би Facebook страница, но... Това за Ей. по-нататък. Къде много искаш?
Сега чакай. Не знам, че каква ти тъпото стана. Кое бе? Което го направих тук. Добре, ще ми трябва още акация, но първо ще заспа и мисля, не знам това ли е от епизода, не се снима много. И в четвъртия епизод мисля да продължим. И да, това направихме тук, нали, градинката си работи перфектно там, хубаво работи. Тук кравичката, ти се чули как се казва кравата, малката? Как? Гошо. Оф, и Гоши и Пешо. Гошо, аз съм Паша 2, бащата и Нинка, майката. И да, приятели, това е от този трети епизод. Не ви е харесал, коментирайте, оценявайте и се абонирайте. И до скоро. Чао! Чао, чао.